Видях... Видях едно момиче като цвете в една далечина да се усмихва. Неясно как, незнайно как, но двете най-смислените думи разменихме. Момичето познаваше живота. Усещаше немирния му полах и острите му, яростни завои, които все на никъде не водят. Познаваше разплаканите хора, макар да са маскирани прилежно. Познаваше и шеметния полет, от който се предпазваше надежно. Погледнах я, каква свещена младост в очите й задъхано трептеше. Прегърнах я и тихо й разказах какво по пътя трябва да посрещне. Какво да не пропуска най-наивно, защото ще увяхва неусетно. И тя разбра. Далечно се усмихна, а аз отново се превърнах в цвете.